Дойде ред и на боилът на школа Багатур Явор Гънчев. Той буквално размаза противника си с уникални технически изпълнения и хвърляния. В този вид борба за пояс правилата са следните. В кръг, описан от въже с диаметър около 2 метра, влизат борците голи до кръста. На кръста си имат вързано въже, което имат право да хващат за по-удобно хвърляне или съответно защита по време на борбата.